Здравейте на всички! Добре дошли отново в моя канал за домашна бира. Днес съм много развълнуван да споделя две от най-новите си творения, направени за предстоящия турнир по домашно пивоварство в България. Първата бира, с която ще участвам и сега ще дегустирам, е Кьолш. Кьолш е традиционна светла германска бира, която се произвежда в региона на Кьолн. Бирата ферментира с дрожди за горна ферментация, които я характеризират като ейл. Но от друга страна, отлежава продължително време при ниски температури в лагерни танкове, подобно на бирите от стила лагер. Тази бира е известна със своя свеж и освежаващ профил. Нека да я налея и да видя как се е получила. Вижте този красив златист оттенък и блестяща прозрачност. Нека я опитам. Ароматът е лек и флорален, а на вкус е с малцово-сладък характер. Перфектна бира за слънчев ден и среща с приятели. На здраве! Втората бира, с която ще участвам в турнира и ще дегустирам сега, е експериментална бира с череши. Когато варя експериментална бира, обичам да проявявам творчество и да експериментирам по всякакви възможни начини. Сега нека я отворя и да видя какво се е получило и с нея. Вау! Вижте този цвят! Ароматът на череши се усеща веднага. А сега да я опитам да видя как е и на вкус. Бирата е фантастична. Когато я отпия, усещам много лека тръпчивост на череши, заедно с балансирана малцова сладост. Бирата е станала много добра и определено ще я сваря пак. Ще чакам с нетърпение рецензиите на съдиите от турнира, за да разбера как ще я оценят. На здраве! И така, ето ги, Кьолш и експериментална черешова бира. Всяка от тях носи нещо специално на масата, идеално за предстоящия турнир по домашно пивоварство. Напишете в коментарите кой е вашият любим стил бира. Благодаря, че се присъединихте към мен в това дегустационно видео. Не забравяйте да се абонирате за канала и да споделите видеото с приятели. На здраве, за хубави бири и страхотни моменти на турнира!